Най-опасното разстояние не е извън дома. То е между вас. Децата, които разговарят ежедневно с родителите си, са по-малко склонни към употреба на наркотични вещества. Вашето внимание е най-силната превенция. Замислили ли сте се колко добре познавате света на своето дете? Знаете ли какво го тревожи и какво го прави щастливо? Знаете ли как и с кого прекарва свободното си време? Колко често разговаряте с него? Когато детето не намира подкрепа у дома, то започва да я търси навън. Рискови сигнали, които родителите често подценяват. Детето променя поведението си, губи интерес към училище или приятели, става затворено или агресивно, крие телефона си или избягва разговори, сменя компанията си. Какво може да направите още днес? Говорете с детето си всеки ден. Дори няколко минути истински разговор имат значение. Интересувайте се от неговия свят. Приятели, музика, социални мрежи. Това е неговата реалност. Приемайте сериозно чувствата и емоциите му. То има нужда от това. Бъдете пример. Вашето поведение учи повече от думите. При употреба на наркотични вещества или съмнение за такава, потърсете информация за центрове за зависимости, където може да получите консултация и помощ. Вашето внимание е най-силната превенция. Благодарим ви за това, че сте отговорни. Информационна кампания на Главна дирекция Национална полиция.